в Стара Загора сме един от малкото градове, където агресията е в, мога да кажа, рамките на санитарния минимум. Имахме миналата година случай за нападение срещу наш шофьор, където се оказа, че лицето е психично болно. Така че този случай можем да го сложим в групата на професионалния риск. Като цяло нямаме случаи на отявлена агресия срещу физическа, срещу колегите от спешен център. Проблемите са по-скоро на вербално ниво. Най-вече с обиди, квалификации. Но, слава Богу, не сме излезли от рамките на думите и не сме стигнали до физическа саморазправа при нас. Проблема от моя гледна точка е, че като цяло здравната система не работи. Много пациенти в тежко здравословно състояние са оставени в домовете, без да бъде разяснена здравната ситуация и какво следва по-нататък да се случи с тях. Става дума за онкоболни, за хронично болни. Там лекарите, които имат пряк ангажимент към тези пациенти, на практика отсъстват от случващото се. Личните лекари също не поемат ангажимент. И всичко това рефлектира върху структурата, наречена спешен център, по най-неприятния начин. Нито един специалист, ами това се продуцира и произвежда от това, че хората страдат, близките им са изнервени и загрижени за път близките си, които са болни. И оттам, виждайки, че държавата не им обръща никакво внимание, единственият представител, който стига до тях, това са спешните екипи. И какво ти остава, като виждаш, че майка ти бере душа, освен лекаря, който е дошъл с линейка и слушалка в къщи, ти казва, че характера на заболяването е било такова, примерно карцинома болна, и че това, което ще се случи, е просто въпрос на часове, а ти не искаш да го приемеш, не искаш да се разделиш с твоя скъп човек. Но процесът да се стигне до този момент е много дълъг. Има лични лекари, има специалисти, има цяла институция, наречена КОЦ, комплекс за онкологично болни. Всичко това обаче в един момент изхвърля безперспективните болни и те остават на грижите на близките и в крайен случай и на спешния център. И безнадежността ескалира в агресия. Както казах, за наша радост все още нямаме физически разправи. Но имаме жалби, които са написани много арогантно, много грубо, с явно много силна болка от страна на тия, които са ги написали, но без никакво уважение към хората от среща. Продолжение следует...